Етнографски комплекс Златоград отваря врати през 2001 година в Старият град. Запазил възрожденският си облик, кварталът е архитектурен резерват, хубави бели 150 годишни къщи, кръгли комини, прохладни чердаци, кълдарамени улички – това е Старият град и съвсем естествено в него е намерил място етнографският комплекс. Етнографски ареален комплекс Златоград представлява един голям музей на открито, който ни показва как е изглеждал градът преди повече от 100 години. Неговата неповторимост се обуславя от динамичният показ на музейната експозиция и демонстрацията на традиционни трудови умения, новаторски експозиционен подход в занаятчийските работилници, разположението на обектите в сгради, архитектурни паметници на културата, включени в архитектурен резерват, най-големият в Родопите, който е обитаван целогодишно от своите стопани. Занаятчийските работилници са 9 и в тях са възстановени характерните за региона занаяти, гайтанчийство, терзийство, тъкачество, сарачество, дърворезба, гранчарство, ножарство, златарство и църводжийство. Посетителите не само могат да наблюдават работният процес на майсторите, но и да опитат да изработят нещо. В една от най-хубавите къщи в квартала се помещава и етнографският музей. Още на входа, гостите биват посрещани от облечена в местна традиционна носия служителка. Тя не само съпровожда, но и показва съществените особености на експонатите, свързани с традиционният бит и облекло на златоградчани. Особено интересна е демонстрацията на женските умения при тъкане, допълнителни занаяти за подготовка на влачене, предене и други. Обикновено обиколката завършва в кафене Старият град, където туристите се наслаждават на атрактивно поднесено въртяно кафе, приготвено на нагорещен пясък и подсладено с златоградска баклава с лукум. В заведенията за хранене на етнографският комплекс Механа Боловидово, ресторант Винар на Александровски къщи, Механа Воденицата, във възрожденска обстановка и под звуците на родопска гайда могат да се вкусят златоградски кулинарни специалитети. Обектите за настаняване в етнографският комплекс предлагат 150 легла, разпределени в 4 къщи за гости и един хотел. Всички те с възможност за почивка в съхранена атмосфера на отминали времена. Богатият културен календар на комплекса предлага на туристите възможност да се запознаят с обичаите, бита и говора на местното население. Той е първият в България и за сега единствен частен етнографски ареален комплекс. През 2006 година е обявен за най-добър уникален етнографски комплекс в България.